хваля вечно Тате, ще издигам Твоето име, ще Те хвали вечно моята душа. Ще Те хваля вечно Тате, ще издигам Твоето име, ще Те хвали вечно моята душа. Без Твоето слово изгубен съм, чрез Твоите думи свободен съм, чрез Твоята жертва изкупен съм, в Твоята воля спасен съм. Ще Те хваля вечно Тате, ще издигам Твоето име, ще Те хвали вечно моята душа. Ще Те хваля вечно Тате, ще издигам Твоето име, ще Те хвали вечно моята душа. Ще Те хваля вечно Тате, ще издигам Твоето име, ще Те хвали вечно моята душа. Ще Те хваля вечно Тате, ще издигам Твоето име, ще Те хвали вечно моята душа. Ще Те хваля вечно Тате. Винаги, винаги, винаги ще Ти хваля. Винаги, винаги, винаги Господа Христа. Винаги, винаги, винаги алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Щом вдигна поглед нагоре към небето, започва да скача силно в мен сърцето. Знам, че се случва нещо в небе, защото моя Бог се моли, знам и за мен. Светът, когато прави такива неща, се радва много, а ние трябва да се радваме много повече за това, че днеска в нашата църква имаме повод на радост и това е първият ни повод, откакто е създадено сградата ни. Имахме и други случаи, когато сме женили други младоженци, но сега, откакто ни е създадена сградата, двойката, младоженците са първите, които ни дават тази радост, вдъхновяват ни в това и направиха крачка напред, да могат да бъдат съпруг и съпруга. Преди една седмица те минаха граждански брак с цел пред властите, пред закона да бъдат съпруг и съпруга. И днес, вторник, 07 месец 2025 година, нашите скъпи младоженци, брат Кирчо и сестра Антонета, правят крачка напред и включват брачен завет, който сключват днес. И това не е просто
ритуал, но това е свята наредба. Свята наредба, която е постановена от нашия Бог Отец още при сътворението. Почетена е от Господ Исус Христос по времето от сватбата в Кана Галилейска и препоръчена от Святия Дух в посланието на апостол Павел. Бог, който създаде жената като помощник на мъжа. Искам да чуете много добре и вие, мили приятели, гости, братя и сестри в Господа, искам да чуете, че Бог създаде жената като помощник на мъжа. Сега, Той не създаде жената като нещо друго проявление, но като помощник. И като чуваме, че е помощник, разбираме какво е длъжността на един помощник. Помощник означава да помагаш на човека, който е до теб. Алелуя. Но искам да видите и да чуете, че когато Бог създаде жената като помощник на мъжа, не е взел от неговата глава, не взима кост от главата, за да създаде Ева, за да владее над него и да го командва, не е взе и от неговите стъпала, за да бъде тъпкана от него, но е взе от неговата страна. Сега, искам да видите добре. Искам да чуете много добре и да го разберете. Сега, Антонета е създадена с цел, за да бъде помощник на Кирчо. Знаеш ли някой от нас, че Бог създаде Антонета за него? Никога не сме предвиждали, но сега ние виждаме, че вървеше Анан сени бенimичи доруш. Анан сени бенimичи доруш. Дил Анан сени бенimичи доруш. Раб сени бенimичи доруш. Айни си китеда, раб ону сеничи доруш. Ние виждаме, че Бог, когато създаде Ева, приспа мъжа Адам и изкара от реброто на мъжа. Вижте, реброто къде е? Това показва, виж, равността с съпругата. Значи, нито е висока, нито е много ниска, но е равна, с една единствена цел. Да бъде близко до сърцето на Кирчо и близо до защитата от Кирчо. Виждате ли? Значи, тя е в близост до това. Близо до сърцето на Кирчо и близо до защита. Винаги под контролна защита от страна на Кирчо. Не е в обвинение, не е в натъпканост, не е в презиране, не е в нещо, което да обижда Антонета, но в близост да обича, да я пази, да я закрила и да бъде вечно негова. Нали така? Амен! Амен! Така че, ние виждаме всичко това, как Бог благоволява в брака на мъжа и на жената. Сега, Кирчо, днес ти правиш тържествен брак и поемаш по себе си отговорност за цар живот. Това не е само за една година, не е 2 години, не е 3 години или 10 години, 20 години. Това е отговорност, която ти трябва да разбереш, че е за цял живот. Да бъдеш не законен съпруг. Жената на твоя избор днес стана твоя. Ако си спомняш годините на желанието, многото желание, което придобиваш и имаше в тебе, колко много борби преживя само да вземеш Антонета. Ти каза, тя ще бъде. Няма да бъде друга. И ние се молихме за това, за твоето искане, за твоето желание и дори искахме да се съединим, да се присъединим, да казваме, ще ти помогнем, за тебе сме, с тебе сме, това ще стане. И така, искам да ти напомням това, че жената на твоето избор днес става твоя. Става твой брачен партньор, сънаследница на твоите притежания и царица на твоя дом. Амен. Амен. По никакъв друг начин тя не би могла да изяви по-добре любовта си към теб. Точно това ние трябва да разберем жените.
мъжете не. Вижте, така ние трябва да разберем, защото съпругата прави също. Тя напуска дома си, семейството и приятели си, всичко, само и само, за да сподели с теб, Кирчо, радостите и скърбите на остатъка от живота си. От сега нататък тя ще живее с тебе и за тебе. Няма да живее за себе си, но ще живее хем за себе си и за тебе ще живее. Антонета, ти също поемаш върху себе си отговорност за цял живот. Кирчо ще гледа към теб, търсейки утеха в скърбен час. Когато той е в трудност, ще търси утеха от твоя страна. Защото ти си помощникът, ти си тази, която ще подкрепиш Кирчо във всяка една трудна ситуация, в скърбен час и в скърбни моменти. Твоята усмивка ще бъде неговият най-светъл ден. Кирчо няма да желая да види твоята помраченост, защото това ще накара Кирчо после след време да стои далеч от тебе и да кажа, ама бъдтъм го карам, бе пак ще дам и постоянно кеди ни карам, бе не си карам гюререк. Така че, твоята усмивка ще бъде неговият най-светъл ден. Винаги бъде усмивката, когато Кирчо е до теб, с теб и при теб. Твоят глас, неговата най-сладка музика да бъде. Да не бъде глас, който той като чуе да изтърти да каже, ама, бобери, карам се скене! Карам гели! Но твоят глас да бъде най-сладката музика на Кирчо, чийто глас той ще иска да чуе всеки дневно и всеки път. Дори когато на работа, дори когато липсва 6-5 часа, да си дурна бен карам се си банангелия, чок, özlemişim bu sesi dur, işlem telefonda, bu ses çünkü benim dünyam. Амен. Твоето домакинство, Антонета, да бъде неговото най-голямо богатство. Кирчо никога, когато се прибира с нетърпение, трябва да се прибира в къщи да вкуса от твоето домакинство. Да купнеш в него дема. Това да бъде неговото най-голямо богатство. И твоите молитви, Антонета, да бъдат неговият най-добър адвокат пред небесният съд. Амен. Така, идваме към следващото. Сега, Кирчо, вземаш ли, Антонета, за своя законна съпруга? Обаче, преди да кажеш да, искам да чуеш и останалите обреци, които ще спомена пред теб. Вземаш ли, Антонета, за своя законна съпруга, като обещаваш ли пред Бога, пред ангелите и пред това свято събрание, да я обичаш, така както Христос възлюби църквата и даде живота си за нея? Обичаш ли се да бъдеш с нея в добро и зло, в здраве и болест, в богатство и бедност? Решаваш ли се да и бъдеш верен и да я защищаваш, да я пазиш и да се грижиш за нея, докато смъртта ви раздели? Сега ти трябва да кажеш нещо. Да или не? Да. Да. Алелуя. Нека да аплодираме това ново решение на Кирчо. Сега, Антонета, ти си наред. Вземаш ли Кирчо за своя законен съпруг? Обещаваш ли пред Бога, пред ангелите и пред вас всяко събрание да му се покоряваш като пред Господа и да го почиташ като глава на семейството пред целия си живот? Обичаш ли се да му бъдеш вярна и да бъдеш до него в добро и зло, в здраве и болест, в богатство и бедност, докато смъртта ви раздели? Да. Алелуя! Нека да погледнем. Сега идваме и към връзките. Добре, сега
Това е пръстена на Кирчо, а това е пръстена на Антонета. Така. Пръстените са златни. Може да ги вдигнете да видят. Те са златни. А златото е символ на Божията любов и святост. Нека и вашата любов да бъде свята. Пръстените са кръгли. Кръгът е символ на безконечност и вечност. Нека и вашата любов да няма граници. Амин. Антонета, Кирчо, нека пръстена, който ще сложиш на ръката на твоя възлюбена, да бъде знак на твоята сърдечна любов към нея, която никога да не отпада в името на Исус. Заповядай. Антонета, ще сложиш на ръката на твоя възлюбен да бъде знак не на окови или надмощие, а на привързаност и любов към него. Заповядай. Добре, след вече, като сложите вашите пръстени, сега мога да се моля за вас, за благословение и да мога да ви венчая, да бъдете съпруг и съпруга пред Всевишния Бог. Нека да се молим заедно, братя и сестри. Тате, ние ти благодариме за това младо и прекрасно семейство, които днес направиха крачка и са решили да бъдат в брачен съвет, да бъдат съпруг и съпруга пред Тебе, Господи. И сега пред Твоята власт, пред Твоят престол и пред Твоята слава и сила, Боже, ние издигаме тези двама младоженци и Те молим за тяхното благословение. Молим Те, Господи, те да не бъдат съпруг и съпруга само за няколко дни или години и месеци, но нека, Господи, докато смъртта ги раздели, те да бъдат заедно, да бъдат единни, винаги изпълнени с любов един към друг, винаги изпълнени с почит един на друг. Боже, моля Те, благославяй както тях, така и тяхната малка дъщеричка. Благославяй и малкият ти дом. Благославяй всичко това, което те имат, Господи, получени от Тебе. Благославяй имота им, финансите им, благослови радостта им, любовта им, Господи, единността им. Винаги и всякога да бъдат заедно, неразделни пред очите на Твоето присъствие. Затова Те благодарим, Господи, и властта, която имам от Тебе, която ме даде от Тебе, Татко Небесни. Аз пред небето и пред всички ангели в духовния свят ги обявявам за съпруг и съпруга. Амин. Благославям Ви в името на Бог Отец, Господ Исус Христос. Така, братя и сестри, скъпи приятели, представям Ви новото семейство Страхилови. Благодаря на Бога, че имам тази привилегия да ви представя вече от тук нататъка семейство Страхилови. Кирчо Страхилов и Антонета Страхилова. Така че, поздравление, поздравявам те в името на Исус, бъди благословен. Поздравление и обичайте се винаги, всякога, бъдете винаги заедно. Така ще помоля и църквата, можете да ги поздравите с поздравление, но преди това нека да изпеем една песен, като да звучи за радост и веселие. И тъй като нашите младоженци тази вечер са с нас и те споделят радостта си с нас, аз ще помоля това, което ще мине като дискус относно нуждата на църквата, няма да мине относно нуждата на църквата. Но това ще мине относно нашият подарък на това младо семейство. Тъй като ние сме църква, която сме едно семейство в Христос, така че нека да благословим това прекрасно младо семейство с нашите дарения. За да може чрез това дарение те да могат
Амен. Добре, може да седнете. Нека да мине сега и дискусионно служението ни. Това е за сега само като формула, да видите, че ние също можем да създадем брачен сертификат и с това, че брат Кирчо Страхилов и Антонета Страхилова включват
граждански брак, нали, като тук имаме датата на Ключения завет с свидетели Тиян и Иванка Страхилови. Също чекам пресен, да се види, че Страхилата опада, Иванка Страхилата опада. Добре. И долу има и моето име, пастор Тодор Тодоров, който ги благословихме с сертификата и с всичко това, което минахме. И заедно с печата на църквата ги благославяме, нали, с този сертификат, но ще имаме още един такъв сертификат, само че ще бъде в рамка, като подарък от църквата ни. Бъдете благословени. Я преси камера, добре? Кечи голя. Ето къде снимка? Ечо! Ечо! Джан, мога да кажа. Sim. Come